Привет! Аз съм Димитър и от името на целия ни екип ви благодаря, че изгледахте това видео. Ние разполагаме с над 100 годишен професионален опит в сферата и можем да ви помогнем при документиране, проектиране и строителство на жилищни и работни места. Не се колебайте да ни потърсите на нашия сайт msintest.com или на телефон 0884512389. Поздрави и до нови срещи!